Здравейте хора, аз съм Кабомб БГ и днес играем World of Cubes. Това е една яка игра, която е същински Worldcraft. Нещо подобно на Minecraft, само че няма портали, няма енчантове, като Minecraft 10 или 11 за там някъде. Но пък за това текстчер пака е много як, хора, за това се изтеглих да видите текстчер пака. И най-якото на тази игра е, че не може да се читва. Не може да се преминава от survival на креатив и на креатив от survival, нещо като 1.10 версията, която аз играя на село. Не знам дали ще снимам с нея, защото бак нещо си, онова приложение не ми действа, не знам защо. Прецакано ми е, защото преди един месец ми купиха нов комп и така. В този свят аз съм се развивал и... Аре, бегай, бе! Мразя ги тия тъпоти. Не. Така, тук обаче трябва да се чака малко повече и малко забива. И зомбитата са много по-страшни, много по-яки. И има едни други мобове, които са може би най-силните, които са тиквените и тия динените хора някакви. Вау, аз съм тук в моята мина. Вижте ми армора. Вау, убил съм петима тиквени човец. Имам Iron Armor. Iron Armor. Да, много е як, знам. Ще попитам тия кост. Така. Не знам защо седи там. И тук не се върви чак толкова бързо, като в другите игри. Иначе може. Ето това е моят уютен дом, да видим. Преди малко събрах малко айрон. Так. Да ви покажа на мобовете. Има и още видове паяци. Ето ви го текстчер пака. И стъмва са. Ще се появят изродите. Това ми е другата мина. Има и тия тиквените и диените хора си хващат главите, после пак им порастват, после пак си ги хващат и ви ги мятат. Някакви много силни да взимат половината живот с таковата. Да. Това ще е изцяло минен епизод, защото аз искам да копая. Много ма кефи. На Iron Pickaxe няма да ми навреди. Така. Тук съм почнал малко. Така де. Едно тунелче. О, тук има около, аз не съм го взел. Anyway. Fuck you. Ей така, с лопатката. Той е дърт. Ей така. Стига да е толкова много дърт. Това е дърт мина. Добре, че си носи торчове. Иначе съм рип от мобове. Така. Оннофри. Да видим. И ако лагва, не е от вас, защото това си е мой телефон. Знаете, първи видеоклип.
Така се прави. Кола после ще го взема. Скоро ще ми се счупи кирката. Фак. Ама, anyway, какво се прави, хора? Такъв е живота в Майнкрафт. Знам, че може да ви е тъпо, ама какво се прави? Аз сега искам да намеря диаманти. Така бе. Сега ако намеря злато ще е голям. О, още айрон. Yes. Мале колко много. Мале. Обаче тук е тъмно и може да се мере. Аре бе. Тъй. Трошна ми са кирката. Ама тек черпака е много як. Трябва и да се сторя нова. Дано ми се е изпекал там айрона, 100% се е изпекал. 29 айрон, вау. Тук диаманти се намират хипер трудно, хора. Ама много трудно. Даже айрона хипер трудно се намира. То е нещо рядко. Той е като... Така де. Той е рядък колкото това бе. Диамантите в Worldcraft. В Minecraft де. Тъй, че сега съм доста богат. И има 3 вида паяци. И които не са такива отровни. Чакай да спя. И така се спи. Защо си чупих леглото, бе? Колко съм тъп. Да, го. Не, от толкова миньорстване ми стана лошо. Хора, това мисля да е за видеото. Абонирайте се, дайте погледна за този клип. Аз бях Кабон, бе, ви бяхте пичуите, дет ме гледате. И абонирайте се, дайте погледна за този клип. И чао!